И така, така, здравейте, приятели! Аз съм Коста Бек Гейминг до мен. Иван Геймър. Канала му ще е долу в описанието. Той се Отидете и се казва... абонирайте. Той се казва Иван Гамес. Днес ще направим реакция на новата песен на Павел Колев и Цака. Няма време за проблеми. Да започваме! Няма време за проблеми! Ако мислиш, че ни дреме! От сега ма кеф е песента. Добре, хора, ритъм е направо ме кеф е на 100%. Честно, без майтап. Минали са 9 секунди, а мен вече много ме кеф песента. Не знам кадрите къде са снимани, но от сега ще ви кажа, от сега ще ви кажа, много е красиво. Много! За проблеми, никакви за проблеми, за проблеми. И цака, айде да ге, топ 10 съм, айде БГ, искаш да... Добре, така ми хареса, че се сложили канала на Айде БГ. Снимаме, айде да не, с Панко отиваме пак на море. Влизам директно без тизър, тука сме само от Team of the Season. Гледам ги другите, трета дивизия, правихме влог даже в телевизия. Отличен знам, виства най... Хора, тук този кадър много ме изкепи. Как и цака Одрия Павел в лицето с топката? Стиа, свифа влизам в НСА. За теб имам време, но не сега. Предложих на Ема и тя каза да. Да бе да, Барселона, Рибалдо, Деко. Не парадирам за леко, но виждаш, стигаме доста далеко. Няма време за проблеми, ще живеем до край, ще направим собствен. Ако мислиш, че ни треме, стига вече прагат, стига вече казвам да. Няма време за проблеми. Добре, хора, песента е супер готина. Не, супер яка готина на Макс, хора. Песента е много, много готина. Направо, кефи ме, хора. Но не знам вече какво да думи, честно. Кефят ме много римите и как рапират. Павел Колев и Цака. Абонирайте за тяхния канал. Ако не се абонирате, не знам. Трябва да се абонирате за тяхния канал. Като не те интересува нищо, пускаш тази песен, няма време за проблеми. Влизаш в Auto BG и си купуваш най-якото BMW. Направиха на Кристиано Роналдо Celebration. Хора, и това е якото, а че с тяхните тениски са. Това е супер яко. Те са на мотори. Това се казва мотопед, честно казано. Или... И те мотопедчета са супер яките. Мечтая се да карам. Всяка песен ви е една и съща. Струвам колкото гарет бел. След всеки успех по-висока цел. Помня колко съм много ме кипя с как преко високо скача. И при си писи къде беше дебел. Тук направиха реклама на Фанта. Да, защото Фанта е тяхния спонсор. Хора, между другото, я само пия Фанта, Кока-Кола вреди на зъбите и на черния дроб. Пийте Фанта. Само Фанта. Не превърнах в YouTube икона. Това е истина. И 100 броня, пак съм пръв. Бял е коня, откакто няма, не мога мечти да си коня. Това е най-голямата икона. Заедно с един софтуер. Ако мислиш, че ни треме, стига вече пръга, стига вече казвам. Да, няма време за проблеми, за проблеми. Никакви за проблеми, за проблеми. Казвам не, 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 не. Казвам не, не, не. Не, не. Нямам време за проблеми. Ей, не стой, трябва като те. Хора, ясно да е въртя така на пръста си. И то ме научи един господин по физическо. Благодаря му. Аз засича колко време ще я държи. Издържа минута и половина. Хора, след това пръста ми направо изгаряше от болка. Си служите,
Те са най-големите играчи, хора. Браво на Павел Колев и сега за готината песен. Ето накрая хора, направо ме изпълна с чувството готина песен. Най-готината песен ви говоря, хора. Как само някак си. И така хора, до тук ще с реакцията, палче нагоре, сабскрайб и паснете я тая камбана, за да получавате известия, когато качвам и нов клип. До скоро, приятели!